Здравейте! Вие сте с мен Нели Колева и ще ви предоставя интересна информация за числото на 2025 година, което е девятка. Какво ще ни донесе девятката? Значение и символика на това число според нумерологията и астрологията. Нумерологично изчисляваме 2025 година и виждаме, че сборът е равен на девятка. В числово изражение. Числото 9 е символ на 2025 година. От астрологична гледна точка, по системата, по която работя от дълги години, това е планетата Плутон. Обязателно трябва да се построят и да се изчислят аспектите на 2025 година, така както се прави рожден портрет на човека. Защо се изчисляват аспектите на всяка календарна година? Ако се върнем назад, например преди 9, 18, 27 години, ние стигаме до 2016 година, 2007, също така 1998 година. Може да отидем и напред във времето, т.е. като добавим отново 9 и 9 и 9, можем да стигнем до 2034 година, съответно 2043, съответно 2052 година и така нататък. И какво можем да видим? Виждаме, че в 2016 година компонентите, съставките, които представляват 2016 година, кои цифри са? Това са цифри 2, 0, 1 и 6. В 2007 година имаме 2, 0, 0, 7. В 1998 година имаме съвсем различни цифри. Това са 1, 9, 9, 8. И така отиваме и напред. В 2034 година имаме компоненти, които са 2, 0, 3, 4. Дори за 2043 година, ако наблюдаваме внимателно, ние ще видим, че компонентите са абсолютно същите, както през 2034 година, само че те са разположени по съвсем различен начин. Тоест, последните две цифри са разменени. Отново имаме компоненти 2, 0, 3-4, но те са разменени, т.е. последните две цифри в един случай са 34, в другия случай 43. Така, и това има своето значение. За това се построяват аспектите, защото не само цифрата, която е редуцирана, има значение и символика, но всички цифри, които са в самите календарни години, те си имат своето значение и не едно и също дали тълкуваме 2016 година, 2025 година и тълкуваме 2034 година, дори може да отидем и на 2043 и съответно на следващата 2050, която се пада 52 година, а там пък имаме и виждаме, че имаме пак отново 2052, т.е. абсолютно същите компоненти, както при 2025 година, но те отново са разменени. И за това има значение, че трябва да направиме така, че да активираме тези съставки, т.е. тези компоненти и да построиме активно аспектите на съответната календарна година. Когато построим аспектите на 2025 година, имаме засилено активно взаимодействие с планетите Марс, Плутон, Уран и Сатурн. В общочовешки план за какво отговаря числото 9? Числото 9 се свързва с приключване, с завършек, бележи край на 9 годишен цикъл според нумерологията. 9 е последното число от редицата, която е от 1 до 9. Според астрологията, девятката е символ на властта. Тя винаги олицетворява властта. Какво е значението и символиката на девятката? Нека да видим сега в позитивен план. Числото 9 може да поеме големи отговорности, лични, обществени, бизнес, семейно-битови, всякакви отговорности. Хуманното 9 служи в полза на хората, на народа, на човечеството. 9 може да помага, за да се превъзмогне бедността, страданията, може да е в помощ на бедните, това е обаче при благодатни аспекти. В негативен план, какво сочат анализите? Често излиза извън баланса девятката. Има стремеж към доказване, но и към изгода едновременно с това. Извличат се дивиденти, т.е. най-различни ползи. Девятката винаги заема и се стреми да заеме важни, много важни
ключови позиции, икономически, политически, обществени, всякакви. 9 се свързва с тирания също, с деспотизъм, прибързани импулсивни действия, също така с насилието. 9 управлява ниските страсти, бурните емоции в любовен план, любовните терзания, любовната поход, обсебването, любовното обсебване, разбира се, сексуалните влечения. При взаимодействие на девятката, т.е. при получаване на аспекти, които са с Венера, може да се достигне до една голяма печал, мъка, тъга, страдание или ситуации и събития, които водят до несполуки, тежести, много беди в социално-битов, личностен или обществен план. Какво обаче е вселенското, космичното изискване на цифра 9? За възвишените души това е завишена лична отговорност. Това е милосърдие, мисионерска, благотворителна дейност, безрезервно откликване, съпричастие, себеотдаване на дадена кауза и още много други добродетели. В позитивен и негативен аспект обаче 9 винаги се стреми един вид да завладее света. Астрологично се свързва с планетата, казахме Плутон, а Плутон управлява Скорпион. Скорпион управлява всички подземни богатства, петрол, газ, въглища. Скорпион управлява също така задкулисието, финансите, застрахователите, борсите и ядрената енергия. През 2025 година преобладават аспекти, които видяхме, че са с участието на Плутон, Марс, също Уран и Сатурн. Това дава една не така позитивна и добра тенденция, може да се каже дори напрежение, безпокойство в един общ смисъл. 2025 година, година на едни дълбоки промени и трансформации, както по света, така и в нашата страна България. Препоръка към всички нас и към всички вас. Може да се насочите към духовни практики, да надграждате в духовната сфера с нумерология, астрология, всичко свързано с вашето духовно израстване и просветление. За още любопитна информация, свързана с числа, цифри, планети, вибрации, хороскопи, прогнози и изготвяне и поръчка на хороскопи, може да следите видеята с мен Нели Колева, както и да се обадите на телефона за контакти 038 74 21 78.